Здравейте, пътешественици! Намираме се на Катерина Паралия. Плажът тук се оказа страхотен, пясък, плитко и кристална вода. Температурата около 27-8 градуса и ви става въпрос за началото на месец септември. Нямам никакви забележки към този плаж, точно по мой вкус. Срещахме голям проблем с местата на бич баровете, всъщност нямаше никакви свободни места. Затова се наложи да си купим чадър от едно павилионче на плажа, по 11 евро е единия чадър. И се зовахме на свободния плаж, където имаше достатъчно място и всъщност изкарахме страхотно. Разходихме се и в града Катерини, където търсихме препоръчени гюроси, които ще видите малко по-късно във видеото. Направихме хубава разходка, обиколихме с колата, но най-ни впечатли общинския парк там. Вижте го и вие! Единственото място, всъщност, което ни харесва в самия град Катерини, е парка, общински парк Катерини, доколкото разбрах се води. Виждате, зад мен в момента сме в него, има тук една клетка с много зайчета, има и гълбчета пред тях, всякакви зайчета, много е готино. Парка е много приятен, много свежа разходка с детски площадки, с няколко каскади водни, много интересно място. Наистина това го препоръчвам, парк в Катерини. Иначе уличките са много тесни, трудно за паркиране, има много заведения в централната част, барчета, ресторанчета, много наистина. Но не е така туристическо ориентирано, както Паралия, може би, смисъл за почивка Паралия е мястото, Катерини Паралия, на самия плаж. Но тук в Катерини този парк е страхотен, препоръчвам го. Да ни ведете гирос, направо си престъпление, затова си взехме от Катерини да пробваме тук, наша традиция, и сега ще видим дали е хубав тук. Хубав е, много, много апетитен, с много месо, супер е. Катерини гиросите са супер. Показвам ви и къщата отвън, в която сме наели. Искам да видите как изглежда. Мога да ви кажа не някои положителни, някои отрицателни неща, но всъщност ако имате интерес, пишете в коментари и ще ви обясня доколко е препоръчено, доколко не. Вила Елени е това в Катерини. Отвън е много хубаво, отвътре също е много хубаво, луксозно място. Но има твърде много чепливи неща в апартамента, което за мен лично не е много подходящо за малки деца, които особено не слушат. Сега са проходили, защото са много чупливи и скъпи, наистина не е приятно. Къщата е страхотна, ние отиваме на вечеря и ще ви покажа два или три ресторанта, които ще посетим в Катерини. Посетихме два ресторанта. Единият беше таверна, другият пицария. И в двата храната беше много вкусна, порцията огромни, а цените бяха по-евтини от тези на нашето Черноморие. Определено много ми хареса храната тук. Какво правим, когато сме в Гърция на почивка на море, а излизаме и то дъжд? Погледнете. Ами това, което обича всяка жена. Отиваме в мол. Харесахме си един мол в Солун. Близко е на около 40-50 минути от Катерини. Така че отиваме на мол, поне да си направим една есенна така шопинг терапия. Като нямаме море, имаме мол. Разгледахме мола, да ви кажа,
Не е много голям, но е пълен с хора, може би заради дъждовното време. Има много сърби, румънци, българи и е много пълен. 4-етажен паркинг, ние спряхме на четвъртия, защото просто няма места за дръствания. Тук в момента сме на терасата, където е храната. Всъщност най-интересното нещо тук е храната. По магазините цените са дори и намалени по-скъпи от тези в България. Така че си купихме някакви ядки, близалки, децата поиграха и нищо друго. Момент, мами, това е, тръгваме си от мола и отиваме някъде друга да видим как ще продължи дъждовният ни ден в Гърция. Джъмбо, видяхме, че наблизко до мола, в който бяхме. Остахме на Джъмбо да сравним цените с българските, защото съм чувала, че тук е по-скъпо от в България, въпреки че е гръцки магазин. Влизаме и ще ви покажем дали е така. Излизаме от Джъмбо, един час обиколихме тук, цените са някои като България, другите са двойно по-високи общо взето. Ето тук една малка турба и това блакче е 60 евро и всичко, 120 лева, но пък децата са доволни, че си имат подарък от Гърция. И сега се отиваме към Катерини. Дъждът спря за малко, затова се възползвахме да се разходим по пешеходната на паралия, да купим сувенирчета, защото се тръгваме утре, подаръчета на близки и сме да ви кажа, че въпреки аз съм с панталони, че ме ми е хладно, има хора на плаж, има и във водата, тя сигурно е по-топла от въздуха, но духа вятър, станали се и вълнички вече и всеки момент отново ще завали. Разхождаме се още малко и се прибираме към хотела за сега. Край на нашето видео от паралия, от Катерини, от района. Утре си тръгваме, времето не беше добро този път, но пък си изкарахме хубаво. Винаги е хубаво, когато си на почивка, когато не мислите работа, ежедневни ангажименти. Надявам се, че ви хареса видеото. Ако не сте се абонирали за канала, ще се радвам много да го направите. И ще продължавам да обикалям из България и по други места извън страната ни, разбира се, заедно с семейството ми и ще ви правя съпричастни с нашите travel влогове. До скоро, до нови срещи и приятен път!